Ехо, здравейте! Отиваме на риба. Това е някакво езерце, което е в някакъв парк. И има риболов. Та ще видим какво ще направим днес. Я един рибар. Фидер фишинг. Втори. Ние ще отидем на по-голямото езеро. Поне така си мисля аз. Не означава, че ще хванем нещо, де. Но ще ги видим как стоят нещата. За първи път идваме. Ох. То как е признал с тази кола? Тук не ми е ясно, ама... Явно си е бос. Ето там има някакви двама. То си е парк. С риболов. Ние ще отидем, там има един остров. Явно има доста риба тук, защото гледам прииждат рибари любители. Тук няма мачове. Другите водоеми са заети. Не може да се ходи, всичко е резервирано за целия месец до края. За състезания всеки ден. Което означава, че щом не съм в някой риболовен клуб и не мога да състезавам, ще си идваме по такива езерца, което е пълно тук, има много такива. Просто да си намериме места. Но аз искам да отида до онзи остров там. Отсреща да се настаня и да видя какво мога да направя. Докъде съм стигнал. Тук не е точно паткарник да гъмжи от риба. Затова ще видим какво може да направим. Там мисля да ходя на риба, да хвърлям. В този остров. Предполагам, че там е рибата, която търся. По-едрата се върти там да хвърля хайвер или нещо от този род. Да търси храна, паднала от дърветата и така нататък. И е по-спокойно тази част на езерото. Как са направени площадките за риболов. Къде да застанем тук или
тук. А може би искаме тук. По-скоро ще се върнем и там, че има по-неудобно. Няма да имам дървета за хвърляне, да ги мисля. Няма да се притеснявам толкова, мога да си хвърлям където си искам. Тая лупа не е кой знае какъв бил, да ми трябва нещо, кой знае какво. Така. Ето моето място. Спираме до тук. Да си разхвърляме циганията. После ще пуснем някоя друга снимка с така нататък.